Здравейте, приятели! Ще изчакам малко да се включат хора да слушат. Ще си говорим за гербаджийската и каскетаджийската мафия, които, както знаем, погазват справедливостта в държавата. Пата седмица казах, че отново влизам в битка срещу гербаджийско-каскетаджийската мафия. Спомняте си, че осъдих едни корумпирани медии от Бургас, които клеветяха по мой адрес, които аз осъдих. В момента получих няколко съобщения от мои познати журналисти, че всички журналисти от Бургас под конвой ги привикват в Бургас, в полицията, за да ги карат да дадат показания срещу мен, че съм ги бил заплашвал. Попитах тези журналисти, които, нали, те са мои познати, тези, които са отказали и са казали, че не знаят за какво става дума. Казват, че било във връзка с делата, които са срещу тях. Явно в съда или не знам къде, явно те си се опитват да скълъпят някаква си смешна история, че съм ги бил заплашвал. Тъй като знаете, че след като ги осъдих, аз продължих да им варя кирливите ризи и вече на много хора е ясно, че журналистите и медиите от Бургас всъщност не са медии, а са политически сайтове. Сега ще ги изборя. Които съдих, е Бургас, собственост на жената на председателя на БСП, дългогодишен председател на БСП за Бургас, флагман сайт, където главна редакторка е съпругата на дясна ръка и ляво, да не казвам какво, на Валери Симеонов. Бургас Инфо, пиар агенцията на кмета на Бургас, Димитър Николов от ГЕРБ. Все политически сайтове. Явно се обединили срещу общия си враг, аз, който не знам защо си мислят, след като те притежават политическа власт, притежават медийна власт, страшени от един човек. Три години след като ги осъдих, в момента се привикват под конвой всички журналисти от Бургас да бъдат принуждавани да дадат показания, че едва ли не съм ги бил заплашвал. Но тъй като аз в съда в Бургас, когато ги съдих, аз имам пълни видеа на това, което се случваше в Бургаския съд. След малко ще стигнем до там, да ви ги покажа. Там е, става ясно, че аз им обяснявам, че искам да ги осъдя, за да дам едно показно на гражданите, че няма от какво да се страхуват и совите не са това, което са. Всъщност. И в момента се явно се води някаква подмолна кампания за подготвя се нещо. Една от многото журналисти, журналистки, които ми писаха, ми казаха, че са им казали, са им викали в полицията, елате да дадете показания във връзка с една подписка, която беше направена, когато аз осъдих тези сайтове, всъщност за на словото. Но малко е парадоксално въпросните политически тролове да говорят за свобода на словото, защото всъщност са виновни ние да сме на 111-то място по свобода на словото. Тъй като много добре знаем техните пиар и клеветнически кампании, които осъществяват в техните така наречени медии. Миналата година, когато бях кандидат, независим кандидат за общински съветник в Бургас, в община Бургас,
събрах около 1050 гласа, около 50 гласа не ми достигнаха. Имайте предвид, че моята кампания беше единствено във Facebook, медиите въобще не ме отразяха и аз не съм човек, който разполага с такива средства, че да си купува гласове. Което беше един много добър резултат. Но по време на кампанията, когато лепяхме плакати, полицията ходеше да заплашва собствениците на заведения, където се лепяха плакати. Впоследствие аз публикувах на новия директор на полицията в Бургас, Радослав Сотиров, който беше бивш директор на гранична полиция в Драгоман. Така известен като Радо Схемата. Изнесох на бял свят тази връзка, защото в медиите се говореше за човек с пряко Радо Схемата, който без чието благословие никаква мигрантска група не може да мине за Сърбия през Драгоман. Това е въпросният наш нов директор на ОДП Бургас, ОД на МВР Бургас, Радослав Сотиров. И явно в момента са се обединили осъдените медии и осветления директор на ОД МВР Бургас и подготвят не знам какво, привикват се всички журналисти. Негласното твърдение, че ако те не направят това, ще бъдат уволнени от клеветническите медии, в които работят. Но тъй като журналисти са подлоги, доста от тях ми писаха и ме информираха за това, което се готви. Сега ще ви покажа какво всъщност се случи в съдебните кулари, когато аз ги съдих. Сега това е, първо ви пускам видеото, което беше направено преди да влезем в съдебна зала. Така, ето, надявам се да можете да чуете. Ок, и повече да ни познаят, че така да нападат, че мирни и съвестни граждани. Второ, искам да покажа едно показно на хората, на гражданите, че страха е единственото, от което могат да се страхуват и совите не са това, което са. Така че всеки, който прояви мъже и отстоява позицията си до край, ще успее и ще ви осъдим за клевети. На какво основание завеждаш? За клевета, разбира се. За лъжи, казани по мой адрес. Това е само едно от серията дела, които започват. Ще бъдете съдени за всяка ваша дума, която е това клеветническа по мой адрес. Колко и дори да и дори. Абсолютно колкото статии сте написали, толкова дела ще има. Да ни бяхте писали статии, че нямаше да има и дела. Навсякъде, където споменава. Не, където сте клеветяли. Което е доказано, че е било клевета. За всичко ще бъдете осъдени. Аз само да ви кажа, че предварително, че когато ви осъдят, парите ще ги дам или за благотворителност, или ще финансирам организации, с които помагаме. Майки, които са отнехи децата, както и на хора, които не са получили социално обслужване от държавни общински институции. А другата бе? Първо не ви разрешавам да ми говорите на ти. Не сме приятели, че си говорим на ти. Значи е добре да си говорим на вие. Запазим добрия тон. Организациите, с които управлявам, се занимават с много дейности. От която сте част и вие, защото вие манипулирате обществото, което има правото да получи правилна информация, а не е манипулирана. И във връзка с това искам да ви питам специално Нова телевизия, защо преди една година е направила филм с човека, който всеки ден му ръдят кравите с ножове. Може да се върнем към... Обича и нека да завърша мисълта си. Сигурно с това са почувствали заплашени. С това сигурно са почувствали заплашени. И може би са се оплашили от това, че ще водят дела и ще бъдат осъдени.
И в момента са се обединили. Както многократно съм ви казвал, че не правя никаква разлика между герберовската и комунистическата мафия в БСП и другите политически партии, защото те всъщност са едно. И това е доказателство, че те са едно, тъй като политически опоненти в момента са се обединили заедно да правят някаква си кампания срещу мен. Не мога да разбера защо. Явно се опитват да скалупят някаква плаха. Мисля, че всички интелигентни хора, които изгледаха записа, това е първия запис. След малко ще стигнем и до записа, който ще направим в кулуарите на съда. И явно се опитват просто да премахнат човек, който им пречи и който дава лош пример, хората да не ги е страх от тях. Съответно, обединени са гербаджийската мафия, включително шефа на ОДМВР Бургас, техните медии, включително медията на БСП е Бургас, включително медията на НФСБ на Валери Симеонов, която за мен няма никакво съмнение, че абсолютно влияе изцяло на публикуването в жълтия сайт Флагман. И те в момента всичките са обединени на този принцип да се борят с общия си враг. Всъщност явно се от това разбирам, че те те просто са разбрали под масата и всичко е един театър, който се разиграва пред нас. Сега ще стигнем и до следващото видео, което беше направено в кулуарите, където всичко се вижда черно на бяло. Така, сега отново обръщам камерата, за да видите какви заплахи аз съм бил отправил към тях. Няма такова нещо. Други дела, които в момента ще си говорим след малко и за тях. Видеозаписите, които са абсолютно веществено доказателство по съгласно закона, не се приемат въобще за доказателство. Така. И трябва да слушаме какво ни говорят някакви си клакьорски и лъжливи медии. Ето това е видеото, което беше направено вътре в кулоарите на съда. Така, сега само да една обяснителна бележка. Това е протест на всички журналисти в Бургас, нали не всички, без които са независими. Голяма част от тях работят за медии на БСП, други за медии на ГЕРБ, трети за така наречените патриоти. Но, както виждате, всичките са обединени и няма противоречия, когато трябва да се борят срещу някой, който считат за общ враг. И в момента това е първото заседание от делото, което ги съдя, мисля, че Бургас Нюс за клип. И виждате какво представлява съдебната зала. Тя е превърната в един цирк, където около 30 журналисти събрали, за да упражнят натиск върху съдята. Съдя, който после като ги осъди, те пишеха статии. Можете да си представите какво бяха писани в статиите. В статиите се говореше за съдята, който аз лично му исках отвод. Ще обърна за нещо. Който аз лично му исках отвод няколко пъти да се махне от делото, те го изкараха, че едва ли не ми бил приятел на мен и затова ги бил осъдил. Даже в зубарските си статии му пожелаваха приятелството между мен и него в кавички да било прераснило в нещо друго. И намекваха, че той ме бил харесвал като мъж. Това са журналисти и затова сме на 111-то място по свобода на словото. И му пожелаха приятелството в кавички да прерасне в нещо повече. Ето сега обръщам камерата, за да видите кой е упражнява натиск върху съда. Това са им лицата.
да знае, че тук са събрани всички журналисти. Ето, може да се вгледате в лицата им. Това са лицата на българската журналистика. Ето ги. Ето, лицата на българската журналистика. Ето, идват и ще ги добре. Ето, лицата на българската журналистика. Ето, ще ги само фейс. Само малко фейс. Сега след малко ще видите колко агресивни стават така наречените журналисти, които като вират камерите си в лицата на хората, но не обичат обратната ситуация. Няма. За хората трябва да дадат хубавите физиономии. Моля се, по-малко, по-леко с агресията, да не са видим в съда. Ако обичате, госпожо, на обществено място сте, ще вас снимам колкото си желая. Да не сте дошли на делото ми, ще вас снимам. Бутай телефона. Еми, бутай телефона. Това е ли? Каква заплаха? Ето снимам. Това имам право да вас. Не желая да бъда смет. Това публично място сте, публична лично си. Ето, снимам. Ето, виждате българската и бургаската журналистика. Ще върна да видим. Това е да бъда смет. Това публично място сте, публична лично си. Ето. Дори ще го върна още. Не желая да бъда смет. Това публично място сте, публична лично. Ето. Ето, това е бургаската журналистика. Виждате, възпитанието е на високо ниво. Агресивни стават веднага след като биват заснемани, защото те обичат да снимат хората, да клеветят по тяхен адрес, но не искат хората да знаят и да познаят на тези същите клеветници, които пишат клакьорски и клеветнически статии по адрес на всеки, който им е подарен като поръчка. Снимаме. Това е журналистка. Как се казва, че между другото? Коя медия си? Ние ще разберем така или иначе. Това е журналистиката на България. Показва средни пъти. Супер възпитани хора. Това сигурно са от уния селските статии, които пишат на... Както при вас е позволено, така и при мен е позволено. Еми, да бяхте го гадали. Само секунда да върна. Тази госпожа, която показвам в момента с пръста, това е говорителката на МВР Бургас. Виждате в какви прекрасни отношения се намира с страна по делото. И после ще си говорим за изпълнителна власт, каквато в България никога не е имало и няма и да има явно, защото в момента просто сме свидетели. Това лице е говорителката на ОДМВР Бургас. Виждате, това е ответничката по делото. Виждате каква близка връзка има между двете. А журналистиката би трябвало да е независима, както и полицията би трябвало да изпълнява само закона. Но в случая, виждате, те се сродили с цел налагане на нечия воля, евентуално на този, който им звъни по телефона и от който е част от власт и мъщите. Така, продължаваме нататък. Опа, леко, се обич. Така. Завъртам отново телефона, да продължим да си говорим. Разгледахте. Това са видеоклиповите от пред съда и в кулоарите на съда.
Виждате кой е агресивния, виждате, че журналистите са изключително агресивни, показват средни пръсти, блъскат телефони. Това нещо, което те винаги навиват техните камери и техните телефони или неща, с които записват в лицата на хората, без тяхно желание, против тяхната воля. И ако някой тогава им бутне на тях телефона, те биват нападани, те биват жертви, пишат се дълги и тежки статии как е нарушено свободата на словото. Но виждате, в обратната, при разменени роли, те стават доста агресивни, обиждат, показват средни пръсти. Нещо, което не би трябвало да си позволява един журналист. Ето, за това България е на 111-то място по свобода на словото. България е на 111-то място по свобода на словото, защото не се упражнява натиск от властта към журналистите, а самите журналисти работят за медии, които са собственост на хора, които са поставени лица на същите тези, които ние си мислим, че ги притискат. А те всъщност не ги притискат. Те просто притежават медиите. Притискат финансово, като им казват, че ако, като се отстраня и се уволняват всеки журналист, който не пише това, което им е зададено. Собственици, които са и властимащите в държавата. И както ви обясних, в момента Радослав Сотиров, шеф на ОДМВР Бургас, Радо Схемата, известен като шеф на гранична полиция в Драгоман. От Драгоман са минали няколко милиона мигранти в периода на 2013-2017 година от България за Сърбия. Разбира се, това не е станало без покровителството и без благословията на изпълнителната власт, в лицето в случая е на ГПУ Драгоман. А шеф на ГПУ Драгоман е Радослав Сотиров. И в момента се прави нещо подмолно, се привикват всички журналисти под конвой да дават показания срещу мен, че аз съм ги заплашвал. Както виждате, аз имам видеоклипове от съда и се вижда кой заплашва. Виждате, че журналисти са тези, които заплашват, посягат, държат се агресивно, изключително агресивно. Както виждате, аз съм изцяло сдържан. Единственото нещо, което им казах, е да си овладеят агресията, за да не се срещнем и с тях в съда. Продължаваме да ви информираме за всичко, но имайте в предвид, че така наречените властимащи и опозиция, те са едно. Те са едно, както виждате, обединени ръка за ръка срещу общия враг. И всичко, което виждаме по телевизията, явно те са си дружки. Те си пият кафето заедно. Заедно сигурно ходят на банкети, а ние си мислим и дори се караме във Фейсбук, за да защитават едните или другите. Но те всъщност и поинта ставаме свидетели на поредната подмяна в България. Последните 30 години имаше много такива подмяни, много пъти бяха използвани хората, тяхната наивност, тяхната вяра мини, но всъщност винаги нещата са били диражирани от същите тези, които трябваше да изтикат в канализацията още през 89-та година до 90-та. В момента България може би наистина ще да има някакъв плурализъм и алтернатива. Но в момента те са едно. И който и да е на власт, всъщност техните кукловоди винаги са на власт. Защото те си направиха и едните партии, и СДС, и ГЕРБ, всичките те са съставени от наследници, доносници, агенти и лица на бившата номенклатура от ЦК на БКП и Държавна сигурност. Не искам да се повтарям, многократно съм казвал, че в БСП са перестройчиците, така наречените перестройчици. В ГЕРБ наблюдаваме много наследници
и поставени лица на така наречените твърдолинейци, при патриотите 6-то главно на държавна сигурност, психопусните са Сорос и България просто няма никакъв плурализъм. Сега, тъй като знаете, че аз на Валентин Маринов отговарям, измисли как и кога да ги нападнем и ликвидираме. Ще ликвидираме едните и ще отворим вратите на другите. Просто трябва да има, България трябваше да има лустрация и истинска декомунизация, ако това нещо беше, както в Чешка република, както в Унгария, както в Полша, както в ГДР. В момента в България нямаше да стоят така нещата. И винаги, когато ние гласуваме, всъщност ние гласуваме, за който и да гласуваме, ние гласуваме всъщност за техните кукловоди, които никога не падат от власт, просто си сменят подставените лица във властта. И това е, което исках да ви кажа. Сега на един случай, който аз, както знаете, че аз съм персона на Унграта за тези поставени лица, за тези властимащи и техните клакьорски медии. Спомням си, 2017 беше направена една постановка, където един журналист Петър Джанаваров от BTV и Росен Цветков, един от тях протеста в Асеновград, ми босна телефона, щупи го, както снимах както те всъщност снимат, и аз снимах. И те и след това изкараха, че не го би ударил, въпреки че излезе красноречив запис. Асеновградския районен съд в лицето на Иван Бедачев, подлога, човек лоби на Гешев, ме осъди за това, че аз съм го бил ударил и съм бил извършил някакво хулиганство. След малко ще ви покажа и видеото от това така наречено хулиганство, което всъщност служителя на BTV на 20 октомври започва дело на втора инстанция в Пловдивския окръжен съд. Размотан съм 3 години вече по дела за нещо, което всъщност аз бях пострадал, вместо да осъдят оператора на BTV, да се опитаха просто да смачкат човек, който не слуша и който ще казва истината. За да не говоря с празни приказки, сега само малко ще ви покажа за какво става въпрос. Така, има всичко, отново е клипирано, всичко има, за всичко има видео. Така, помни, че бяха прибити деца от местния клуб погребане в Асеновград. Цяла България почти стека в Асеновград, за да окаже подкрепа на битите деца, да принудим властимащите да свършат работа. Всъщност те не си свършиха работа, защото същия въпросен съдя Иван Бедачев от районен съд Асеновград и прокурор Илко Сивкин на държавна сигурност, който чиято агентура е публикувана като вербовчик, оперативен служител на държавна, сигурно има десетки, ако не и стотици вербовани лица. Многократно съм казвал, че вербованите агенти може би имат по-малка вина от тези вербовчици, защото те също са били заплашвани и са били принуждавани, и хора, разбира се, с слаба воля и с мотивация и психика, разбира се, се поддават и стават доносници. Но основната вина е в тези вербовчици и прокурор по делото беше Илко Сивкин, вербовчик, оперативен служител на държавна сигурност. И как е възможно оперативен служител на държавна сигурност да е прокурор 20 години? Така, сега обръщам отново камерата, за да видите,
нападението на ислямистите в Асеновград от местната крайна ислямска секта на нурджиите, които нападнаха децата от местния клуб по греме. Обръщам. Защото ислям нурджи, че на бъка ще ви покажа точно за кой случай става дума. Благодаря. Може по-бързо. Ами не знаем, че в момента държите всичките тези. Така. И виждате, че показах ви случая, в който децата, където бяха нападнати, бяха прибити от тази ислямска секта. Впоследствие, въпреки че цялото лято 2017 година беше белязано от големи протести в Асеновград, че работата и получиха тези същите, получиха условни присъди, въпреки че имаше изчупени крака, ръце, виждате, с големи талпи се водят боевете, с метални прътове, които продължиха след това и пред болницата в Асеновград. И последствия, протестите бяха започнах още на следващия ден. Аз бях част от организаторите на протеста на 2 юли, който беше най-големия. 15 000 човека поне се събрахме в град Асеновград, като голяма част от тях бяха от други населени места. Целта на тези протести не беше да направим нещо, което може да предизвика етнически конфликт в България. Ами целта беше да принудим властимащите да свършат работата и да дадат тежки осъдителни присъди. Вместо това, съдя Иван Бедачев, лоби на Гешев и лоби на Цацаров, т.е. от кликата на Бойко Борисов, това е кликата на Пеевски и Бойко Борисов, другата клика в съдебната система е на Соросоидите и на Лозан Панов. Но в случая отговорни за това са точно кликата на Гешев, Цацаров, Пеевски и Бойко Борисов. И дадоха условни присъди на тези ислямисти и никакво възмездие. В момента и дори получавам информация, че те продължават да заплашват децата, които са били тогава. На протеста тогава, да се върнем на думата, бях ударен, беше ми съборен телефона аз бях арестуван, че всъщност аз съм бил ударил някой. Въпреки че излезе красноречив запис от местната телевизия, който се показа, че аз нищо не съм направил, дори бях ударен с чупен телефон. Лобито на ГЕШЕФ и от районен съд Асеновград, който беше повишен в окръжен съдия в Бургаски окръжен съд, за да даде такива смешни присъди на ислямистите, той му беше обещано да бъде преместен на морето в Бургас и с по-висок ранг, като съдя в окръжен съд. Е, разбира се, някой път приказките не свършват точно така, както са обещани, защото председател на Бургаски окръжен съд веднага е завел жалба до Висшия съдебен съвет, защото не го искат. Разбира се, в Бургас
Много пъти съм говорил и за Бургаски окръжен съд, и за съдиите тук. Тук, като че ли има малко повече морал. Малко повече морал, отколкото в люлката на кликата на Пеевски Борисов, Пловдивска област. Това, което исках, приятели, да ви кажа, че войната продължава и никога няма да свърши. Аз не съм се отказал, нито пък съм се предал, нито пък съм се оплашил. Ще продължавам да им показвам варя кирливите ризи. Ако искат, могат да се обедини с Марко Паша или с коня му. Но това няма да промени моите възгледи и моите писания. Сега, многократно, сега писал съм много пъти за COVID и за коронавируса. Това, че моите медицински разбирания са свързани с това, че наистина има опасност от такава пандемия и съществува такава пандемия, абсолютно не означава, че аз не съм един от главните противници на кликата на Борисов, Гешев, Цацаров и подобни водевилни фигури, както и останалите наследници на ЦК, на БКП и на Държавна сигурност. Това няма абсолютно нищо общо. Отношението ми като специалист-фармаколог по медицински въпроси с това, че тези престъпници трябва да бъдат изметени и затвора е най-малкото, което трябва да последва за такива престъпници. Приятели, това е, което не искам повече да ви додявам или да ви досаждам, или някои хора да казват, че съм имал мания за да се показвам на екран. Просто това са доста сериозни теми и смятам, че хората би трябвало да знаят. Защо България е на 111-то място по свобода на словото? Това не става по начина, който те ги тиражират в медиите, че едва ли не някой упражнява натиск върху журналистите. Не, те всъщност работят за същите тези политици. Медиите, 95% от медиите в България, са собственост на подставени лица или буквално на политици от както от опозицията, правителството. Но те не се карат помежду си, а са обединени. И преди малко ви го показах как са обединени срещу мен, БСП, ГЕРБ, НДСВ, НФСБ на Валери Симеонов, отново изборявам медиите. Е-Бургас, собственост на жената на дългогодишния председател на БСП за Бургас, вече е покойник. Бургас Инфо, пиар агенцията на кмета на Бургас от ГЕРБ Димитър Николов, флагман с главен редактор съпругата на Валентин Касабов, който е депутат от партията на Валери Симеонов, както и негов дългогодишно протеже. Това е, приятели, да живее България и смърт за предателите. Това, че имам конкретна позиция истинския въпрос, не означава, че аз не съм основен и главен враг на кликата, която ни управлява, както и на кликата, която се облизва в момента да управлява. Те са с един родоначалник. Родоначалника е ЦК на БКП и Държавна сигурност. Това е, а пък причината е, че България не беше извършена декомунизация и лустрация, каквато беше извършена в Чешка република, Полша и Унгария. Ами, ще се виждаме, защото ще има и развитие сигурно по тези случаи. Да живее България!